Кратките дневни дремки, или по-точно буденето на края на всеки цикъл на съня и съкращаването на дневния сън, може да бъде истинско изпитание както за режима, така и за вас. Това е едно от най-трудните и сложни неща за отработване, а именно да научим бебето да слива циклите само и да удължава съня, без да има нужда от нашата помощ. Защото това наистина може да бъде изключително натоварващо, постоянно да треперите над бебето, над всяка дрямка, да стоите да го пазите, защото трябва да го допреспите отново, тъй като ако го оставите само с кратки дремки, това изключително много нарушава целият режим и разбира се, качеството на нощния сън се отразява по същия начин. Какво можем да направим обаче, за да подпомогнем подобряването на това положение? Както казах, това е едно от най-сложните неща за отработване и това изисква много голяма и комплексна работа върху целия сън и навиците на бебето. Това не включва само режима, това включва начина на заспиване, асоциациите за заспиване, къде спи детето и изобщо има ли способността да спи дълго и продължително отделно от вас. Имате ли възможността да го оставите след като го преспите и то да направи поне един цял цикъл на съня или се събужда много скоро след оставяне. Тези неща също оказват много голямо влияние и всъщност това е показател доколко сериозен е проблема при вашето бебе. А този проблем може да се зароди още в първите месеци, още във втория месец може да забележите първите прояви именно с тази неспособност да отделите бебето от вас, оставяйки го някъде да спи след като сте го преспали. То се буди буквално след 5-10 минути или 20 и трябва отново да приспивате и така по безброй пъти на ден, тъй като в първите месеци бебето има много дремки, въпреки че знаем, че до някаква степен до 4-тия месец е в норма бебето да има дори само кратки дремки. Въпреки това е желателно да ги отработваме, въпреки това е желателно да работим в тази посока, да можем да удължаваме поне част от дремките през деня. Но когато бебето стане по-голямо и дремките започнат да се съкращават доста в нашето ежедневие в режима на бебето, а именно да преминаваме от 4 към 3 дремки, в последствие от 3 към 2 дремки, абсолютно е невъзможно бебето да остане само с кратки дремки. Няма как то да има 3 или 2 само кратки дремки. При тази картина задължително дремките трябва да са дълги и ако бебето няма способността да слива само циклите, ние задължително трябва да му помагаме и да го допреспиваме. Как все пак обаче да отработим този проблем? Започваме с режима. Той е ключов и много важен. Защо? Защото, за съжаление, кратките дремки са изключително чувствителни към режима, изключително чувствителни към интервалите на будуване и от предходните дремки. Всичко е толкова навързано, че само един елемент да не отговаря точно на нуждите на бебето, автоматично води до кратка дрямка, а понякога дори невъзможността да допреспим бебето, защото най-вероятно вече сте се сблъскали с такава ситуация, в която да не може да допреспите бебето, въпреки че полагате супер много усилия 15-20 минути. Тук отново идва точно това. Прякото влияние на интервала на будуване преди тази дрямка, прякото влияние на предните дремки преди тази или количеството нощен сън. Всичко това е взаимно свързано, затова е толкова ключово да работим по режима. Това е първата стъпка. Ние няма как да изчистим и да отработим този проблем напълно, без да започнем с работа по режима. И както казах, това е комплексна работа, която изисква ние да научим бебето да заспива самостоятелно. Само единствено по този начин бебето ще успее да изчисти този проблем, който има, да се научи да слива само циклите и да удължава съня. Когато ние спрем да му помагаме по какъвто и да е начин при заспиването. Бебето в началото ще продължи да се буди, но ще има способността да заспи отново само и да удължи съня, без ние да трябва да се намесваме в това. Но няма как да стигнем до самостоятелно заспиване, ако не работим по режима. Какво значи това? Ако ние не помагаме на бебето да удължава дремките и да имаме поне една-две дълги дремки за деня, това означава, че режимът ще е изключително влошен. Това означава, че ще имаме много лоши нощи с много пробуждания. Това ще трупа страшно много умора в бебето, то ще е преуморено. При една такава картина е почти невъзможно да постигнем самостоятелно заспиване, защото бебето ще плаче много, ще има много нужда от вашата помощ и подкрепа и съответно неговата реакция и съпротива в това вие да се опитате да го научите да заспива в кошарата ще бъде срещнато с много
голям неуспех, тъй като просто бебето няма да ви позволи. Затова първата стъпка е режима. Много е ключово ние да поддържаме максимално подходящ добър режим, дори при тази картина. Това означава какво? Ние да допреспиваме на дремките, на които знаем, че бебето трябва да има дълги дремки. В зависимост от това на каква възраст е бебето и колко дремки на брой има през деня, съответно, знаейки кои трябва да са дългите за деня, ние трябва да помагаме на бебето да ги удължава, като или не го оставяме изобщо и му помагаме да удължи дремките, като го оставим да спи в нас, или до нас на спалнята, на леглото. Просто да го оставим и ние да сме до него, за да може то да ни усеща и при лекото първо разбуждане ние да реагираме веднага и да го допреспим. Или трябва да реагираме много бързо, буквално преди още да се е събудило в края на цикъла, ние да сме отишли при бебето, ако сме го оставили и сме излезли от стаята, да сме отишли при него, да имаме готовност, че то когато се събуди на 300-400 минута, ние ще можем много бързо да реагираме, да го вземем и да го допреспим. По този начин ние ще спомогнем работата с режима. Това означава, че бебето ще може да прави нужните хубави интервали на будуване преди и след дремките, което също ще спомогне бебето да слива циклите и да удължава дремките, защото ако, примерно, бебето будува по-малко от необходимото, защото преди това имало кратка дремка и ви сте съкратили цикъла, това автоматично ще доведе отново до кратка дремка и тук ще имаме дори картината на невъзможността да удължите и да допреспите. От друга страна пък, ако оставите интервала малко по-дълъг, ако бебето будува малко повече от необходимото, преумори се или то просто направи преспиването трудно и дълго заради общата влошена картина с нощния сън и натрупалата се умора, и бебето може също само да удължи преспиването интервала на будуване. Тук имаме картина от натрупана умора, която отново автоматично води до кратка дремка, събуждане на края на цикъла, но тук хубавото е, че ако положите малко повече усилия, в повечето случаи ще успеете да допреспите бебето. Ето защо е толкова ключово да работим върху режима и интервалите на будуване. Те са наистина най-водещите във всичко, когато започваме в тази посока да работим. Интервалите са много важни, за да можем да спомогнем дремките все пак да бъдат удължавани. Както казах, когато знаем кои трябва да са дълги. Когато бебето има повече дремки на брой, не е необходимо всичките да ги удължаваме. Няма страшно, някои можем да ги оставим кратки. При тези дремки спокойно можем да оставим бебето отделно от нас и то ще си спи един цикъл на съня и ще се събуди. Обичайно това са първите и последните дремки за деня. И по средата на деня винаги трябва да се стараем да имаме дълги дремки, но примерно при 3 и при 2 дремки вече категорично двете от тях трябва да са дълги и там трябва да полагаме много сериозни усилия да ги удължаваме. Ако успеем да ги удължаваме, бебето ще успее да спази нужните интервали на будуване без да се преумаря и по този начин, когато ние спомагаме удължаването на дремките, ще поддържаме подходящия режим за бебето. И оттам идва следващата стъпка, да започнем да го учим да заспива самостоятелно. И само така ще изчистим цялата картина, в която бебето ще се научи да слива циклите и за щастие, когато бебето става все по-голямо, постепенно интервала на един цикъл на сън нараства и този цикъл става все по-голям и по-голям, като след 10-ти месец към годинката и след годинката цикъла става от 45-50 минути, което е страхотно. Това ни позволява наистина вече да работим много по-лесно с дневните дремки. И когато научим бебето да заспива самостоятелно, тези неща се изчистват напълно и то започва да слива циклите само.